която ще говорим, животът е борба, но Бог не дава сила. Сега дума. В Стария Завет Йов 7 казва, че живота на човека не е ли воюване. И наистина живота е една борба, в която всеки усеща върху себе си теготата на живота, който живее. И затова не напазва Исус казва Словото Божие, елате при мен всички вие, които сте отрудени и обременени. Така че всеки човек, който минава през тази земя, да усеща теготата на този свят, който живеем. Още повече, колкото времето наближава, толкова повече наистина грех се помножава, любовта охладнява и всичко наистина става отражение и нас като цяло. Обаче в Яков 5 глава, Словото Божие казва така: и те, братя, останете твърди до досмолното пришествие. Ето земеделието очаква скъпосения плод от земята и търпи за него, докато получи и ранния и късния дъжд. Останете и вие твърди и укрепете сърцата си, защото досмолното пришествие наближи. Виждате, тук той слово именно говори, че времето наистина наближава. И тя каже, че всеки изминат ден, месец, година, времето наближава. Виждаме събитията, които стават: ето войни, военни стъгове, земетресения, наводнения, бедствия, оживление, залуди. Всичко това зло, което написано, се случва. Така че и утре дойде Господ, няма да е нито късно, нито рано. Така че трябва да бъдем готови. Но Бог каза, останете твърди. Винаги ще имам той свят неща, които ще се опита да съборят, малко така, да вкарат под масата изпитанията. Обаче Словото Божие каза наистина, че имаме силата чрез него. И тази сила е именно чрез светъл, който е ползвал от нас. Сега в Йоанна 6 глава, сами се говореше на своите апостоли и каза така: ето настава час, даже дошъл е да се разпръснете всеки по своите си и мене да поставите сам. Обаче не съм сам, защото отидете с мен. Тук говори на апостолите, така се пръснете, ще оставите сам. И това ви казах, за да имате мир в мене. В мене е мир. Света имате скръп, но да знаете, аз победих света. Сега дума, когато Исус каже, аз победих света, то е тази победена страна дава на нас, чрез вяра в него, разбира се. Когато вярваме в Господа, ние имаме силата да се борим за нещата, да преодоляваме изпитанията и трудности с вяра в него. Като този свят много пъти хората, които изпадат в нужди, не познават Господа, казват: така е било в Рисията, така е било писано, и някакси хората си стават и приемат нещата каквито са, примиряват се. Но Словото Божие казва, че ние християните трябва да се примиряваме с Бога, а не с този свят. И трябва да знаем, че това, което Бог е написал, то е вярно. Бог е същия и днес, той няма да се не забрави. В Словото Божие казва така: вие сте от Бога нечиста. Това е един от апостолите Йоан казва така: защото победих е онзи, който е във вас, от онзи, който е света. Кой е света? Света е дявола, разбира се. Дявол е на този свят. И нормално е, нека църква Христова да има изпитание. Когато се беше на тази земя, знаете, се е дявол за Давид не педал плана и го изкушаваше. И знаете, че дявол да беше в основата, наистина да подбуди хората да го спадат на кръст, но ще беше пред Божията воля, разбира се. Защото Божия план. И в Словото Божие в Йоанна 10 казва така: къде се идва? Да откарне, да заколи и да погуби. А Исус каза: аз дойдох да имате живот изобилен. Сега, когато Исус е в нашата земя, някой ще е добре с тях, добре ще на сега, че Исус го няма. Исус го няма, той, когато Исус отива в земя, каза така: няма да ви оставя сираци, ще дойде при вас. Именно тук говори, че той ще дойде отново при нас чрез Святия Дух. И после казва в 2 Тимотей 1:7 казва така: защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себевладение. Значи, видим, че имаме силата, с която се противопоставяме на всяко изпитание, на всяка трудност, на всяко изкушение, на всяко нещо, което има за цел да събори. Сега, относно това, което преминаваме, понякога се, и аз лично понякога имам Господи, не също тези неща, и аз не опитам въпроси и се моля така Бог да не разкрива тези неща. Но тук Словото Божие казва така: Римляни 8 глава, апостол Павел: поне смятам, че сегашните временни страдания не служават да сравни с славата, която има се към нас. Защото Божие казва временни страдания, неща, които са днес ги има и утре ще вече няма ги има. И се струва да се занимаваме с тях. Но въпросът е, когато преминаваме през всички неща, как оставаме? Продължаваме следваме Господи, се обесърчаваме и свършваме аз ще кажа, защото има хора, които, знаете, по времето на апостолите на Христос имаше нещо. Имаше едни ученици, които като чуха Словото Божие, което им говореше Господ, казаха: тежко е това учение, кой може да го слуша? И се откаха за върх назад. Много от тях. И Исус сега отиде при Петър и каза: Петре, видиш ходите? Петър каза: Господи, при кой отивам? Само при Тебе има думи на вечен живот. Така че, който е познал Господа, който е правил Господа, знае какво има Бога. В този свят, Словото Божие така: знаем, че ние сме от Бога и целият свят жив лукавие. Вижте как има Бог, който е жив и реален, така има и дявол.
Има и ангели, има и нечестиви духови, демони и наистина нещата са истински. Това, че Бог напази да не ги вземе тези неща, това че не съществуват. И съществуват Божие, самия Павел, когато създаваше общества и църкви, с Варнава заедно, те казаха така: създаваха общества, създаваха църкви и им говориха в прав текст. И казаха така: църквите проповядваха благовестието в този град и придобиха много ученици. Върнаха се в Листра, Икония и Антиохия и утвърждаваха бъдещите на ученици, като ги общаваха да постоянстват вярата и ги учиха, че през много скърби трябва да бъдат Божие царство. Виждам, че Господът бъде каже, ще има неща, които ще бъдат трудни за нас, скърби, но Самият каза: ако мен не гониха, и вас ще моят. Ако мен не приемаха, аз не приемат. Така че Бог ни дава, ще даде силата за всеки нещо, което минаваме. Но въпросът е, не трябва да се обесърчаваме. Трябва да знаем, че Бог е добър и Той знае през какво ще преминем. И важно е, че Той винаги с нас разбие това нещо, което не трябва да забравим никога. В този свят много хора могат да оставят. Може приятелите да оставят. Може близките да напуснат. Обаче Словото може Писание Бог казва така: даже майка, кърмница, да замеси чуждите, а с нея оставя, няма да забравя. Така че Бог обещава да бъде със своите деца. И тук в Всеславните виси казва така, това е много хубав стих: дните на живота ни са обикновено 70 години. Или детето има сила 80 години. Но най-добрите от тях са трудите скръп, защото скоро прехождат и не отклитаме. Виж колко е съм казал. И най-хубавите дни има скърби. И трябва човек някак се свика с тези неща. Обаче, Исус каза: света имате скръп, но държете аз по света. И живота на човека като цяло е една борба. Искам да кажа, борбата винаги има хора, които са победени, има хора, които са победители, ако мога така. От тебе зависи как ще подходиш към нещата, които преживяваш. Има хора, които се обесърчават, падат, рухват и нищо не става тягаше. И казват: не, това не е за мен. И се връщат там, откъдето са ушли. И погиват. Но притче, вече 16 казва така: праведният и седем пред да падне, Бог пак ще обедини. Така че не трябва да се обесърчаваме от това, че това, което става около нас. А трябва да продължаваме да следваме Господа. И живота като цяло е едно предизвикателство, но от тебе зависи как ще го живееш и как ще преминеш през него. От тебе зависи сега. В този свят никой на никого не е длъжен. Ще казва: защо? Преди ни казвам: аз съм добър, правя добри неща, ама не свършим нищо. Чакай. Ти бъди такъв, какъвто Бог ти иска да бъдеш. Бъди добър, върши добро. Стреми се към Бога. Не очаква от хората да те добре да топат. Няма смисъл. Самите апостоли поднети ходиха дана по дана, проповядваха, получаваха и накрая помните система вика с камъни. И Яков безглавиха. Петър беше разпънат с кръста. Значи не очаква някаква реакция от този свят добра. Но после живота, който можеш да живееш, избери да го живееш с вяра с Бога, а не без Бога. Защото наистина много хора казват така: виж, аз вярвам в Господа, но стана толкова много неща живота, вече знам Бог, има ли Бог, няма ли Бог. Дявол точно иска. Вижда така, че дявол обикаля, като рекаеш, търси кого да погони. Когато човек се остави и се обесърчи и тръгне нататък от Господ, става лясна плячка. Сега, има в живота като християни, има понякога победи, които Бог ги подарява. Има такива библейски библията. Има победи, които ние трябва с него да извървим, да ги извоюваме. И това е много важно сега. В Словото Божие, Йоанна 15 глава, Исус предупреждава своите апостоли, част от църква днес. Каза така: ако светът е мрази, знаете, че мене преди вас се намразал. Ако бяхте от света, светът ще да люби своето. А преди не сте от света, но аз избрах от света, с това светът е мрази. Помнете думата, която ви казах: слугата не е по-годен от господаря си. Ако мене гониха, и вас ще имате. Ако се опази моето учение, и вас ще пазят. Защото ще ви сторят преди моето име, защото не познават онзи, който ме е пратил. И днеска сега в България в момента спокойно, никой не нагони. Но има моменти в историята в другите страни, в Китай, в Азия, има където църкви се палят. Има християни, които се убиват с камъни. Има много неща, които стават в тези светни. Трябва да знаем, че това слово е вярно, се изпълнява. Но Исус каза: аз победих света. Сега дума какво да става в нашия живот, не трябва да оправим на Господа и да знаем, че Исус Христос е този, който знае къде състоянието ни, няма да ни остави, няма да забрави, ще бъде с нас. И тук даже в 16 глава, когато подготвяше своите апостоли за време, в когато ще отиде от земя, той каза така: да се не смущава сърцето ви. Вие вярвате в Бога, вярвате в мене. Сега дума, както вярвах в Бога, без да го виждат, така трябва да вярвате в Исус Христос, когато той го нася след тях. И той им каза така, той им завършва: моят мир ви оставам, моят мир ви давам. Аз не ви давам как света ви дава, да се смущава сърцето ви, нито да се бои. Сега кажете: мир е нещо ценно. Ще знаете защо? Понякога мъж около тебе можеш да наред. Ако мирът в тебе е нарушен, после всичко се руши. И ви кажеш какво става в живота. Важно е мира с Бога да поддържаме. Ако нещо се промени в живота, покай се пред Господа. Моли се Бог да е мира си. Това е много важно.
И знае, че Бог е този, който няма да остави и няма да забрави. В Римляни 8 глава показва така: кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Скръб ли, или отеснение, гонение, или глад, голота, беда или нож? Защото е писано: убени сме заради тебе цял ден, че сме като овце заклане. Не, всичко да ставим почет победители чрез този, който ни е възлюбил. Поне съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кой да е било друго нещо, състояние ще може да натлучи от Божията любов, която е представена с нашия Господ. Значи, аз много се съчавам. В Колосяни 3 апостол Павел каза така: животът ви е скрит с Христа в Бога. Значи нашия живот е там. Ние сме Христово тело. Но тази земя може да преминем през много неща, в плът. Но въпросът е като цяло. Нашия живот е на сигурно място, така че трябва да се насърчаваме. И Словото Божие каза: но всичко това ставаме повече от победители чрез Христос. Слава да бъде на Се. И нещо, което ти насърчаваш повече. Римляни 8 каза така: ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Има ли такава сила, която знаеш, че Бога? Разбира се, че няма. Може всички дяволи на тази земя се събират. Нечестиви духове, демони. Няма как, ако си от Господа, ако си Христа, не се обесърчаваш, ще видиш Господ. Няма още, няма такова, няма сила срещу тебе. Но едно е важно. Важно е да имаме мир с Бога против. И този мир с Бога идва чрез Христос. Римляни 5 казва така: и тъй, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога. Наистина това е важно, че Христа Исуса. Че винаги, когато в този свят хората, които зад Бога, живеят внутрь към Бога, и наистина положението тях може да става по-сериозно, защото нямат кой да ги защити. Но християнина винаги има защита в Господа. Христовата любов, Словото, Христовата любов е тази, която наистина ни пази. Чрез любов ни ставим повече от победители. Слава да бъде на Господа. И именно тази любов е тази, която някакси дава ни мотивацията да живеем за Бога. Човек може да откаже, да каже: той не е за мене. Трудно ми е, тежко ми е, издържам, много изпитания, много трудности, хората се подиграват. Сигурно има такива хора. Но Словото Божие казва, че когато съзнаме какво е Той за нас, това ни мотивира и ни дава силата, дава надежда да не се притесняваме от това, което ще каже. Ние притесняваме наистина да бъда огонен на Господа. Ние не ставаме пред Господа и това е по-важно от всичко останало. И тук Словото Божие казва така: защото Христовата любов ни принуждава, като разсъждаваме така, че понеже един е бал всички, те всички са обрели. Че той обряда всички, за да живеете, че живите за себе си, за този, който се теха обряда възкръснат. Такова, че един обряда всички. Тук става, че Христос обряда за всички хора. Но за жалост не всички спасяват, защото не всеки избира спасението. Поне като цяло, църквата винаги се вели нашите хора. И ако около Христос демаха множество по хиляди, той им каза така: не бой се, мало стадо. Той знаеш колко тези хора ще бъдат с него. Ще можат да бъдат с него. Някои идваха за болести, други говориха болни, други да ги асират, други да опанират. Имаше такива, като вярваха. Но като цяло, църквата винаги има една шепа хора. И те сега изключително предупреждава: не бой се, мало стадо. И това, което наистина трябва да знаем, че Бог не дава победата. Това е победа на греха и на смъртта. Това е много важно нещо. Защото вижте сега, в този свят съм говорил с много хора. И питам: каква е алтернативата? Каква алтернатива? Няма ето. Живееш, умираш, заминаш. Това е. Когато капнеш от пиеш, да става. Така е хората този свят. А обаче, Словото Божие казва, че в Римляни 8 глава, сега проче няма никакво съждение за тези, които са в Христа Исуса, които не по дух. Защото закона на животворящия дух ме освободи от Христа Исуса, от закона на греха и смъртта. Сега закона на греха беше: заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вече живот в Христа Исуса, нашия Господ. Чрез Христос ние наистина именно тази победа в кръвта на Христа над всяко нещо, което е срещу нас. И тук даже в Коринтяни апостол Павел пише най-интересно относно смъртта. Смъртта реално е най-големият враг на човека. Обаче казва така: о смърт, къде ти е победата? О смърт, къде ти е жилото? Жилото на смъртта е грехът и силата на греха е законът. Но благодарение на Бога, който ни дава победа чрез нашия Господ Христос. Защото Христос умря за нас и вместо нас. И когато им при Бога, Бог не вижда вече като грешници, но не вижда като правилни в Него. Слава да бъде Господ. Това става наистина има чрез вяра в Него. Когато приемем Христос, реално ни приемем вечността. Защото Словото Божие каза: всеки, който призове името Господне, ще бъде спасен. И Словото Божие дава така наистина една увереност за това, че наистина този, който вярва в Господа, има вечен живот. Благодаря на Бога, който винаги ни води по победно шествие чрез Христа и на всяко място изявява чрез нас благоденята на познаването на Него. Вижте, понякога са имали моменти в живота си, когато отивам да говоря с невярващи хора. И неща, които са за нас елементарни, които всеки говорим,
за тях са чужди. Просто откъде знаеш тези неща? Няма как да знаят. Те не четат Библията, не ходят на църква, не се питат за нищо, те вълнат други неща. И когато им кажеш благата вест и това, което Бог им обещава, за тях това постане чуждо. Просто не го познават. Но именно това е нашата част, да споделяме, да говорим само за тях и да им кажем, че има един, който влезе вместо тях и който дава живот за тях и който дава вечен живот. Исус как казва в Йоанна 11 глава, много силни стихове. Аз съм възкресението и живота. И който вярва в мен, ако и да умре, ще живее. И никой, който е жив, вярва в мен, няма да умре века. Вярваш в това. Това е много силно обещание. И при човешкия живот, при човека стоят винаги две неща. От една става греха, от друга става стои Христос. И човек избира дали да продължи да живее в грях или да избере Христос. И това е наистина това е, че личният избор. Сега, в Стария Завет, Бог каза на Лот бягай за живот си. Помните Лот къде беше? Лот беше дом и говор. Сега бяха жена му, дете му щери и двамата бъдещи зята. Те се прибраха. Той им каза да ги изведе там, те вярваха в думите на Лот. Останаха там, погинаха. Жена му се обърна назад и остана бод със сол. Само той и дете му щери се спасиха. Кой искам да я каже? Когато човек вярва в Бога, това е хубаво, обаче иска се да продължиш с Бога. Да го следваш и да се покоряваш. Бог каза, ангелите казаха на Лоте, бегай за живот си, да не погинеш, да не погинеш. Обаче също трябва да направи точно това. И тук Словото Божие каже, онзи, който е се повече този, който е свята. Сега дома, каквато атака да е от този свят, значи имаш потенциал в себе, имаш силата да се противопоставяш. Именно това е силата на святият Божия, това е Бог в нас, разберете ме. Така че, когато някой се не каже, аз съм слаб, чакай. Не си слаб. Бог живее в тебе. Си храм на Бога. И тук на древе се каза, напомням, или не знаете, че вашето тяло е храм на Светия Дух, който е във вас, който имате от Бога, и вие не сте свои си. Тук говори, че човек приема Христос, вече приема неговата електричност, става Божие дете. И Бог не се поема ангажимента в живота му. В Йоанна 20 казва така, а уния, които го приеха, Бог даде право, се нарекат Божии чада. В Захария 4:6 се казва така, не чрез сила, нито чрез мощ, но чрез духа ми казва на Господа силите. Виждаме, че Святия Дух, който е в нас, ние имаме силата да се противопоставим на всяко нещо, без значение колко е голямо в този свят. Помоли се, прибъде в Господа и Бог ще донесе победата. Сега, прибъдането, това е постоянството в Божие Слово, винаги води към победа. Няколко си ще прочета сега. В 1 Йоанна 2:14 казва така, има за точно това говоря, за прибъдването в Господа. 1 Йоанна 2:14 казва така. Писах вам, бащи, защото познавате този, който е от начала. Писах вам, младежи, защото сте силни и Божието Слово пребъдва в вас и победат и победите лукавия. Значи виждаме, че Словото Божие каже, че с Божието Слово, което е в нас, имаме силата да се противопоставяме. Ако ви сте поднесли понякога, има хора, които не разбират реално в каква ситуация се намират. Разберете, има дявол, той е жив. Има ангели, има нечестиви духове, има демони, има и Бог. И това е една невидима реалност. И ако човек не осъзнава къде живее, как живее, предимник може да се окаже всем, да каже толкова много неща в живота ми, не знам как се противопоставя. Словото Божие казва, пребъдвайте, постоянствайте. Той е именно Словото Божие. И че Свети Дух Бог ни дава да разбираме Неговата воля и да преодоляваме всичко това, което не се трябва да преминем. Псалом 119:105 казва така. Псалом 119:105. Твоето Слово е светлината на узете ми и видена на пътеката ми. Виждаме, това е Божие Слово. Понякога иска кой има толкова Словото. Вижте, това е Слово, Бог е жив и Божие Слово е живо. Духът е реален. И така, че когато чуем Божие Слово, когато говорим, когато пребъдеме, разберете, Бог пребъда в нас и ние в Него. И това е силата, чрез която се. Иска се от нас четене, разсъждаване и покорство и живот. Това е много горе. Ще кажа, защо има хора, които аз съм вярваш, аз вярвам Господа, аз съм чул Библията много пъти, въпросът сега, че сега продължаваш да четеш. И тук в Словото Божие казва така, Ефесяни 6:10. Най-после заяквайте в Господа и силата на Неговото могъщество. Това сега дума. И оня, когато човек иде при Бога, когато е дете. И да когато да почне да расте. И че Словото Божие Бог ни дава необходимата храна и сила чрез духа, да можем да се противопоставим на това, което е срещу нас. Победата на света, Словото Божие каза, е спечелена от нашата вяра. Не е колко силен в себе си, колко силен. Някой казва, не сега, аз съм вече стар, немощен съм, болен съм. Това няма никакво значение. От значение
хубаво повярваш и коя е вярата ти. И от първия казва така, 5 глава. Защото всичко, що е родено от Бога, всичко, що е родено, побеждава света. И тази победа, която е победила света, е спечелена от нашата вяра. Това е вярата, чрез вяра в Бога. И кой побеждава света, ако не е този, който вярва, че Исус е Божия син. Слава да бъде Господа. И нещо повече. Света, когато говори света, говори за временните неща, за видимите неща в този свят. Не трябва прекъщен видимите неща в този свят. Едва не да станат центъра за нас, да забравим този, който сме вярвали. Не направо Словото Божие, ако казва така, прелюбодейци си. Не знаете, че приятел света е връжда против Бога. И те, които искат да бъде приятел на света, става враг на Бога. Така че света, не напълно Петър каза така, живейте като причалци и жени на света, хора, които заминават пред тази земя. Не се притесняват чак толкова до големи неща. Сега да отходят света, има един апартамент, иска да има втори апартамент. Има 1 милион, иска да има 5 милиона. И това е целта на този свят. Все повече, повече и повече. Но Словото Божие, говоря за нас като християни, трябва целта да бъде друга. Целта е да следваме Господа, да следваме този, който е невидимия в Словото Божие. Именно Бог. Да следваме Божие Слово, да вярваме да го наистина да опява на Него. Ще Словото Божие казва сега, Евреи 11 глава, тук Словото Божие говори за хората на вярата, които са наистина при нас, от които може да се насърчим, ако мога е така. Казва така. И какво почва да каже? Защото не ще ми стигне времето да приказвам за Гидеон, Варака, Самсон и Ефтая, за Давида, още Самуил и пророците, които с вяра побеждаваха царства, раздаваха правда, получаваха обещания, затрудняха хостата на лъвовете, угасяха силата на огъня, избягваха хостата на ножа, оздравяваха от болести, ставаха силно чрез война, обръщаха от бяг чужди войски. Те бяха хора като нас, но Словото Божие каже се, вярата в Бога е това, което се им даваше сила. И наистина християни трябва да разбие, че този свят е нещо, което е наистина място, през което трябва да преминем. Но и трябва да сърцата да не бъде в този свят. Напротив, да разберем, че за нас е най-ценно едно. Да преминем през този свят и да бъдем с Господа. И каза така. И самия апостол Павел каза така. А още като измет, само Христа да придобие. Всичко този свят, което не се свет, Бог, Словото ни каза, че този свят трябва да разберем, че това не е толкова нужно. Наистина да бегаме от него. И това, което ни предупреждава като християни, да не допускаме греха, да се връща отново в нашия живот. И казва, защо това е голям проблем. Когато човек вярва в Господа, идва при Бога с радост. И Бог го освобождава, дава сили за неща. Но понякога човек волно или неволно започва да върши пак старите неща. Полека и се връща назад към греха. И Словото Божие казва така. Ще познаете истината и истината ще направи свободни. Но, после казва така. Истина ви казвам, всеки, който върши грех, слуга на греха. Значи, трябва прегрешно да оставим миналото да обладава. Напротив, Словото Божие казва, вече Исус да се в нашия живот. Исус да бъде на правилното място и да кажем, Господи, ние не искаме да бъдем там, къде си били. Искаме да бъдем с Тебе и на тази земя, и на небето. И това зависи наистина от нашия избор. Словото Божие казва така. Като знаем, че нашето страдиство бе да спълнато заедно с Него, да се нащи тялото на греха, да не рабуваме вече на греха, така и вижте себе си, мъртви към греха, а живи към Бога, представиш на нашия Господ. И те да не сърват греха вашето смъртно тяло. Наистина да се покоряваме на Него, не става. И вижте сега, който се покорява, Словото Божие каза, и който побеждава, ще наследи Божието царство. Виждаме тук Словото Божие в Откровение, Бог говори за тези, които побеждават. Сега дума, няма как човек да седне в греха си, да продължава да се съжалява на греха на живота и да каже, това е положението, и Бог ще ме вземе така, какъвто съм. Не, няма да вземе. Просто така, че в небето не ще влезе нищо нечисто. А тук Словото Божие обещава нещо повече. Каза така. И отидех в небето, виж кога сега. Той ще обърши всяка сълза от очите им и смърт не ще има вече. Нито ще има вече женени, нито болка, нито плач. Първото премина. И седящият на престола рече, става дума за Бог. Ето подновявам всичко и казвам, напиши, защото тези думи са верни истини. И рече ми, сбъднаха се, аз съм Алфа и Омега, началото и краят. На жени ще дам даром от живота, на живота. Който побеждава, ще сите неща, аз ще бъда Бог и той ще бъде син. Слава да бъде Господи. Искам да кажа, който побеждава, тук не пише за победените. Значи, искам да кажа, че Святи Дух, че Словото Божие, Бог ни дава сила да преодоляваме и да побеждаваме на всяко нещо, което е в нашия свят. Нека Бог да благослови. Нека да се да се от нас.